Казвам се Христо Христов, управител съм на фирма Хенди. Хенди беше създадена преди 30 години в Габрово с цел обезпечаване нуждите от индустриални продукти, лагери, ремъци, ВиК, електро, ръчни и акумулаторни инструменти на фирмите в Габрово, Севлиево и региона. В Севлиево е първият ни магазин, в който обслужваме и крайни клиенти. След години на стабилно развитие се стигна до мястото, на което сме в момента. На площ от 10 000 квадратни метра са изградени складова база от 2500 квадратни метра и хипермаркет от 2500 квадратни метра. Работя отскоро в Хенди, но знам за магазина откакто се помня, защото няма човек, който да не е чувал за него. Тук ще намерите всичко за вашият ремонт, хоби или професионална дейност. Отношението към детайла не остава незабелязано от нашите клиенти, защото се стремим да държим високо ниво на обслужване. В хипермаркета отделихме достатъчно място, за да може продуктите на Husqvarna и Gardena да бъдат максимално добре представени. Връзката ни с Husqvarna е назад в годините. Имахме договор за дистрибуция на продуктите Gardena. След това се появи интерес и за дистрибуция на продуктите с марка Husqvarna, които гарантират безкомпромисно качество. Благодарение на съдействието и партньорството с Агроланд и на професионализма на моите колеги, поставихме едно добро начало. Като цел, която сме си поставили, е да направим едно добро представяне на роботизираните косачки за трева, които имат голямо бъдеще, както и на гамата акумулаторни, горски и градински инструменти. Целта ни е тези иновативни продукти чрез Хенди да достигнат до хората и бизнеса в малкото населено място Севлиево и региона около него. Заповядайте при нас, идвайте често, а ние ще се постараем да ви предложим първокласно обслужване и продукти на световно ниво от марките Husqvarna и Gardena.